Здравейте, хора! Днес в днешното видео ще повторя видеото на Кралски. Съжалявам, Кралски, ако го виждаш, гледал видео, но буквално тази песен буквално е известна на Лили Иван. Yes. Не знам какво и са кефите на тази песен. Буквално нищо и няма песента, хора. Всичко е пълно с глупости, често казвам. И буквално тези хора са по 30-40 години и участват в песни. Човек, те прекалиха. И хора, дайте ви един палец нагоре, абонирайте се за канала и нека да я пуска. Само да няма реклама. Да. Както винаги има рекламки. Опа, чакай. Чакайте, извинявам се. Това е погрешка. Така. Минаха вече 3 секунди. Не стана лошо, човек. Откъде измисляте тези имена на Yes? Между другото, на тази реакция може да има 2 части, защото миналия път качих видео, което трябваше да бъде 15 минути, а то беше 5. Да, представете. И нека да продължаваме. Ратататата, бабой! Какъв е смисъла, бабой? Кой говориш, бе? По погрешка това е тати. Тихо да е, гъвче. Така, нека да продължаваме. Искаш да съм твоята секси лейди. И сега, това момиче, чакайте малко. Чакай, сега ще ви го пусна точно на него. Ти си ми в главата рататата. Bad boy, търсиш си белята рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Добре, хора. Това момиче явно се пита къде сгреши. Ето го е това. Буквално сигурно сега си викам какво бърках, защо попаднах тук. Хора, не знам. Нека продължаваме. Добре, първо да кажем като Кралски. Защо правят 18 плюс видеа да занимават децата? Сега да не го казваме това. Защо ги снимат тези видеа за Бога? И да знам, ако Лилия Спаначкова, както вика, добре, питам. Ивана, ще ме застреляш? И пича веднага ще отговори с yes, come on, baby! Нека продължаваме. Yes, come on, baby. Почва да ми писва. Идвам да те ризна. Така, почна да те писва, няма да идвам да те рисна, муа. Добре, муа, аз мога да направя муа. Хора, нека да продължаваме. Моя най-голям флекс, искам с теб. Штип ще биде доп с твоята опашка. Кефи ме чепански, а ти е с малка чашка. Ти си яка русалка. Кажи отпред или на задната седалка. Всички момичета. И колкото е яка русалка, пич. Добре, имат филм на русалките. Окей, съгласен съм. Добре, ама русалки, брат, те говорят до глупости там. Аз съм убия. Всички погледи са в нас, чашите на екс. С моите момичета пак сме комплекс. Хаштаг bad bitch, тренд да развивам. Камера екшън и ги убивам. Ти си най-добрата рататата. Дай да палиме колата рататата. Запалиме колата рататата! И какво като мисля запали колата? Хора, това ще е първата част от реакцията на песента Yes на Лили Иван. Изчакайте, абонирайте се за YouTube канала ми и ще пусна скоро част 2!